А ние като деца горе на Соповецо, като се вратехме и станаме на шосето и минат и не строят. Иван Ганята... Беше възпитаник на Бояджиев. Даскалица да стане тая московска. Точно. И Лазар Кавалов. Редицата право, на 4-5 редици да наредиме. Връзките, белите ризи, айде минаваме през трибуната. Ще минеме през трибуната, я нема забра Баначо баща му. Той е Капарадо. С него съм го заплил с белата глава, не си беше пръв там отпреде. Се него. Друг не ми останал уста на цена Камарадо баща му. Дроюртан. Бояджиев само му пода, като виж. И друг не го Оле, човек на работа, макаренко малко. Цигари, като го видиш на снимка, удари му един шамар. Ама на снимка де шамар му удари. Като се сета какво беше певец, Той какво какво беше мразеше той. циганите, никой не гледа. Бояджиев. Циганите. Тия убави хора, какво ги прибира Господ, ке се чувства? Умре, я го открих. Он си ги прибират. Ай! Строг Вчера видях дисциплиниран Иванов, човек. чак при Буково, да. Попато минава, да. Чак при Буково. Она го води. Води си, бе. Кой си, тук каза Как го намериме? Ерина какво води? Ерина? Много води, Да, ама. Ерина ще мрази, неко беше кога. Оная ще беше Валентина учителката и всичките. Вика Ерино, Къде мразо? пиши една тройка на спасел. Она като се заинатите тая мръсница, я мраза до днеска, мраза не искам да ви. Руски Иванов. Брат ти е казала, донеси километри и си отнесла. Първо, иска ми пише тройка. Не иска тайна чика. Валентина и се моите, други учители и се При нея мои. верно, при нея беше Ерино, една тройка добре. Да, модрила ще има медицина за ваши само по За нея. училка е силна, голема. Но силно. при нея гротеско беше нещо. Ние за хантото, той да ги викам кой сега. Иване, а он при мен макаренко сме. Тройка бе ханто бе, аз живеех в на квартирна спортана. Айде, Иване. Ела вече да знам познат. Я познавам на ниска, и те ти навод брат не навод. И на да, му беше на... Но! Баща му ще го тепа дома, пистоли му води. При 100 кьора бил, баща му беше ролка, партали. Пише му на тройка, пише му, дай нещо, ще поработим. Не! Накрая, обаче, Иван вика, Колю, нея вече тетишки хоп, и да каза, она е хампо в квартирата, вика, взала ми е тройка, взала ми е тройка. Алпе на Рускина тук живееш у Илчовите, ле, папудел, ле. Она живееше на късълтом с Натка, с жена му, с Мария. Излъгаме, гледайки ме в очите. Но съм толкова наивен, че не повярвах. На очите Взема си. дипломата. Не повярвах на очите си. И дала съм през тераса, Повярвах на теб. С Корей. А беше друго. На Корей. На човека. Той Михайлов беше много така строг човек. Михайлов си, той е един строг човек. Апа жена му ще беше Арна. Жена му Арна. Той е бил гордеец офицер. Не е открил. Так. Чушек беше много строг. Аз толкова те обичам. Ага. И чушката, да. Като... Чуша беше строг. Ама беше тук стока, да бил Макаренко, Чушката беше за и обол, дойде за бияч, он за какво не ставаш. шефе, тия там искаме. Он за бияч. Това не е гимназията. Какво не маскал да е би. Той вика, мрати случайно. Ще се върти, не ми, ще отваря, ще излезме, пак ще дойде. Той е дошъл на майка. От прозорето, като се явеше, учениците не се скаменчеше. Такова беше. Много, малко хубаво беше. Много беше Малко по-бързо. не мъскаха бе да ми даска. Той Бокой какво ме е маскал, Иван Иванов. Да. И като ме набарал канцеларията се накачалка, маскал, много дека се да спърчуса. И една бех виновна, ми се откаца. Тогава бе окърнален въвод суджуците от тераса. Той е Исо бричка да отпадава и... Малко детско директор, малко директор. Па на година следа нека. Они са струми с кара. Ама тогава като Това беше дойде... на Сул село. Тогава като дойде, карал училището уред те моменти. Ние пушихме и столетните там. Никой после не смее да се запали цигара. Той кой набараше, само да му мериша. Не да види го цигара, само да му мериша на тутун. Вътре го вкарва, ама го биеше като марок. Ама повече се казва.
Това е Суло село. Не. Ама ще изгорите там го дръгна на това. Това е Суло село. И ние ги събираме отпред пред Макаренко, пред дирекцията. Не ми го слаги на мен спаса, Вие всички сме си ми Суло се село. отвърли вече. Вземи тази чиния. Преди си, коя? Не бех директор, допитал Иляна, съм. Елдонов е директор. И Елдонов вика, Кольо, ти си началник на колкото за Суло село. Викам, добре, 35 човека облечени, оборудвани, храната, всичко е точно. И сега отпред Иванов и Румен. Володо Въпроски, Румен заместник директор. Иванов е дежурен учител. И казва така, след 15 минути свириме тук, събира се и с калачки тръгвате. И Румен вика, не, сега ви обяснявам и тръгвате. Не, след 15 минути. Они се мразиха много и се сбият пред учениците. Знае Иванов, до една, Румен го откараха от партията, от Петрочко взема архива да завежда на партията, Иванов го докара тук в гимназията. И една година, Румен го върна там, обаче като възприятел, не заместник директор, Иванов се запалва начин до Путски. Разпомогнаха Вие се приточи. Нарежи го да. Това е бил Шамарек. Това е да, ние се не мешаваме там с Райно Бекиров. Ние бяхме бачите. Той е скър. Той е Райнов, като беше Мовецилен. Айде, Райно, 100 човека. И Райнов, и он, Марсен Виж, он е Киров, 2 човека. Аз не съм човек, търси си правата, нека си вземе тук. Браво на Кадзехра. Он беше много строг, обаче като Кирова при нас. Това е малко по-добре. Тя като младо четвърка, Отишла си да заместиш Луфидан. Да, така беше. Нямаше възможност да отида да моли да се местя, защото не може да се довери на друг. Съгласих се и отидох, но ето като полетя. Благодаря за сладкишите. Не е лесно. Така е с тази работа. Аз собствената си къща не чистя толкова, колкото чуждите. 15 години се занимавам с това. Санки бе на време също с Анчев. Тя математичка, он биолог. Значи ние по математика е по-добре. И он като той се вътрешен добре. Нямаш осигуровки, нямаш нищо зад гърба. Нали така? Всички държави отговорна за всичко. Отказване може да телевизорът питате ли да се чува контакта. Тя е учителка. Право не се търпи. Така е. Право си. Графати е като лични, не може да... Казва да взех си жена. Какво значи това? Аз си И тогава е след колко години почнати тия... Така е. Да. Мъж и жена не Работим, докато ни излезе душата на всичкото, отгоре търпим капризите им. Имам една позната. Да, Ходете и като чисти. беше придързана Не знаем дори къде стои прахосмокачката. Анка умре по най-големия студ. По най-големия студ и пред них сверихме музиката и машинките ни блокираха на всички. Боже ми, И оттам до гробищата Аз се далеч от тези неща. Моят Халил не ми позволява до да работя. гробищата не свирихме всеки Разбира път от се, има си тромпетата, собствен музиката. магазин, търговец е. Блокираха машинките. Браво. Страшен студ. Да, по него. Нещо Прекрасно болен момче. беше. Да носи намери добра съпруга. Дано скоро и това се случи. Много че мъжови. Така е, но още не може да Няма го изберем. Он ще каза, че да мине Времена години се с жени. промениха, днешната младеж сама избира За една година, 8 месеца. да се достатъчно ли си да си хареса някоя, после ще си имаме проблеми. В днешно време не е лесно да избереш момиче. Така е, не е лесно да избереш момиче, още по-трудно е да дадеш момиче. 1000 души искат едно момиче, но си има един. Така е. Момиче не се дава на първия среща, но няма девойка, която да не хареса моя син. Или сега, или спираме. Има си къща, собствен разработен магазин. Не знам какво е Момичетата било. могат само да си мечтаят за Живее и там ще умре при Знам Анка дека... Она има син, он го признава. да си мечтаят за колата му ли? Някакъв ми това ми се обади за погребението. Решихме вместо един от 12 дойде катафалката, 5 човека. Он беше обиден, че Много добре така учи стана. в университета. Аке, Така се реши. Единствено за уроците. Само
Он беше нещо по-изгав на чърпата. Мога да ги прости ни Че нищо с друго не се занимава. Много добре. Помислете това. Друго не я интересува. Ще ти сложа ред. Кажи, ти ли му показа списанието? Филма ли снимаш, бе? Филма? Снимам навсякъде. Се получи така. От каната, като не покажеш там тия образи на Трифон ден, що ще се смеят, бе? Не, трябва, това ми е интересно да го видя на Трифон ден. Предупредите. Тук ми е интересно. Но тя беше Това къде е. И всеки си изповеда, всеки си изповеда. Изповедавам, он беше сниман преди това. Оро, Воси е тук по масата, беше цирк. Не он не. Имаше режисьор. Платен човек има, платихме си му, Журналист? А? Журналист? Журналист имаше, обикаля по масите, прекаля се, по столовето. Кой беше чужо? Утре, че включиме долу да видим. Операторо. Плати му, Данчо му плати веднага. Айде. Нищо не е минало, брат. Няма това. Даде му парите, ще е снимал. Имам платено. Попойте да гледаме, Попо. Сувика. Те го за малите. Да, бе, блажен си, бе, блажен. Иска да каже, това е който се е дължи на мръдна. На всеки кюфте. На всеки по-отделно филийка. Ева. Ама се изпоя. Там го има. Ама много хубаво така обслужваше. Това е Божий служител. При него е Сервирами две кюфтета си на кебабче и две листюшки. И цивилният поп ги е изел. Цивилният поп. Едното маде го изеде поп. Цивилният поп ги е изел негите. На тебе он го донес тук. Попо. Абе, Ние като мойдем Яна, може там да пред перем навънка. пред Яна ще направим пани едно. Скромит. На времето ходеше да чисти къщи, но никой... И аз пас снимам. И по време Йордан вика, по-ново вика, е спрял диско. Безланка. И аз сигурно се снимал. Не, той е на турнозико. Аз ти казах като спре. Като спре ти казах. Не знам сигурно. Нали бях участник. Ти по телефона не Он беше част и он тука. Оттам ми се изпоя шема. Аз ви давах тон за песен. Он ги даваше верно. И да накараше и ние... Само не може да фанем на Кире прасето, кога го закла право. Как си ходеше? Как му тече кръста? Всичко хубаво. По-добре па снима с капачка, да беше турна капачка, но преди аз снимам. Манола, ти си снима с капачка. Ние сме тук, дремаваме, появаме. И ще снимам нищо. Ебате журналиста, нищо не става. Марианка видех вчера в бомцата. Едната щерка водише пришатела, кашка. Да, Марианка. Накрая се побърках. На Попо. Там Може работи. тия клепати си ги простуди Къде децата. работи? До Каменица. Мариана? Там трябва да ги кажи. Не, Терки. Какво па не... Аз щерки и там работя. Пипа. Коя е там Мариана? Тя ще е там, На много Попо беше Терката. Каза Диана, бе. Джеркана. Диана. Пламен. Ана, Пламен. На Пламен. Остави Бузички да там да гледа и да каже, имаме тук за Каменица. Диана така. На Пламен. кажи, не си се убил и си гегана, си правил. Глед, от до тук турих и това стои. Не мога повече. Банко ракия пина преди, бе. Ракията пина. Не лови се, дигаш малко вино. Ракия не беше толкова. Да пинеш малко вино. Малко това Топ, я беше. видях какво ти беше на свитка на чашата. Ама я дадох на Да, Манол. бе, бе, Няма вино, сипи вино. На Манолчо да. Аре, вино, бе. Ама от Данчевото отборе. Мъкни, бе. Мъкни, ман. Бурът. И надчи, бе. От него отборе. От моето. Не мога карселото на Неговото Канада. Край не видееме там какво се скара с Тая си ще си правим вино и аз. Напри си, бе, Лубовинце. Няма викам да посади кола змица така наред. Там вместо малини посади лози. Се роди Мерлова. Кога се роди Мерлова, ме се обади. Алялче малко и матка. Да. Винаги за тебе. къде има ли висококлон? Само трябва да си купим бидон с канелка. Канелка се слага, не се продава с... Продава се, има. Аз съм виждал.
Аре бе, че братия да Тук няма ли бидони с каналки, бе? Има Готово. бе, има бе. Имате. Колю, дай ги му Не бе, там брат бе на дупки си слагаш каналка. Не, има си готове, бе. Как че слагам аз? Откъде не мога аз това? Вече да си посадиш и ред. Дай. Биро, дай. Мерло. Дай бе, дай тук бе, дай бе. Ама изпаской, Не искам я. Нема, спасение ма право да пие. Купувам си 5 чувала и сипам. Хубаво си. Това. И рекеки си Ама спечеш. ще си купиш българско вино. Ами хиляда заедно. Една бутилка, която исках да си купа, аз я пием... Един месец. А винце. Моята жена обича винце много. С моята релята една бутилка я Обича винце много и винце много. 700 грама, 10 и утре нема. Пие се. Изпиеме ето. Просто си търся правата. Искам да ми Не си... ке, Оно пиде. ние, оно ние. Не, тук от материала нещо ме такова, нещо не ке пие, аз направо се чуда. Грипо е. Нещо има, да знаеш. Нещо има, трябва да преследиме да видим, що става. И се на жена. Имаш нещо крива, ти си нещо криминал. Криминал си. Не знам дали я, дали не знам. Я като жената не ми дума, значи нещо съм криминал. Признаем си. А вона ми дума. Данелче, кажеш какво? Какви ли ми думи не думаше? А песен има така. А, песен. Баща ти утре си... Помниш и Либе, знаеш ти. И Веселин Мерлинов пееше на песен таква, ама Кой не за има Мерло, пет жени? а за едно вино, друго, ковеше Обаче оня сега сорт родители вино. Кой днес няма никой? Веселин Мерлинов пее това. А, за... Не Мерло, а... Айде, тавия ключ. Кричаш на тебе. Няма. Да не се преместил сам. Ти ще пътуваш. А, отвратително. Кабармут, какво беше? Не. Какво се е? Какво беше, бе? Ковеше сорт вино, бе. Веселин Габармут. Мерлинов го пееше, бе. Го на песен. Червено вино. Марвут, бе, Маврут, бе. Маврут, бе. Маврут, бе. Най-лошо вино, да. Маврут, бе. Маврут като тамерут. Маврут. Кабармут. Най-лошо вино. Къде ми е това? Купи такова маврот да ви... Вермут е такова, питие, алкохол, концентрат. Все с вода купи. 50 грама. Купи не мога. 100 грама. Това е много яко такова Маврут. Тежко ще цяла нощ. Църно вино. По-бетериот. Кабарнето. Организъм го поноси и вече почна показва, що мисли. Нещо има и от тято. Няма пее истинското вино е маврут. Истинското вино е червено. Това е песента. Червено вино. Истинското вино е червено. Истинското И вино се е... казва Маврут. За поправено ник няма да го дам. Абе и белото винце. Пъце сега няма, моя път като ме черпи, бело винце много хубаво беше. Нямам вино. Бело. Ако искаш поем, да. Оно за август се пие. Август. Има Някаква вода на вино, манастир. бело вино има от 3 години. Много е, стало. Ушета. Чакай сега колко дават да прекараш по самолето? Ти ще да прекараш. А? Багаж. Такива ракия и повече нищо. Багаж... На Всяка от страна атентатор, бе? Не им дават нищо да прекарат. Колко кила имаш? Толкова кила багаж, толкова това сигурно има. А поне си прекарва, дори До такива. 25 хиляда имаш безплатно. Ти над 25 плащаш. А за алкохол? Колко имаш? За алкохол е 1 кило. 1 кило, е толкова. И то го искат по 100 грама на свасовки. Пичовете, айде такива пичове. Пелицелино и шенца. Абе ти дойдеш с камиона, когато камион караш, като дойдеш лето с камиона, ти го натовариме Не, татко, ще Още не са измислили такъв самолет. с ферибот. Аз ферибот. Добре съм, нищо ми няма. Кой вчера нещо времеше некой дека с такова буклук шукара, контейнери. Искал да докара некои кола Пери, по контейнер. Кой думаше на болница?
Не е такова контейнер, буклук ще се карат. Така се казва, контейнер се казва. Това се казва контейнер. Контейнер, ама не е такова като буклук, тия са големи. Ясно. Няма по-хубаво до края на контейнер. И вътре си слагаш багаж, но кола. Значи, това си е такова му име. Контейнер, да, от железо, затворено, цел такова. Фургон. Да, кола искал да се прикара, но тук, кой кажеше, не може. Има такива големи, не знам колко събира, ама $2000, като дадеш и вътре и кола си вкараш, багаж, мебели, много работи. Например, кой напуска, аз си качи колата, качи си. Всичко. Кашата, ако е слабяна, така може да се качи. И жената си кара вътре. Те са най-различни от 500 или от 1000 до 3-4 нещо такова, хиляди. Различни големина. И най-големия може да си качиш много работа. Всичко. Кола, абсолютно имаш всичко. Кравати, мавати, ако искаш всичко. Само че на кораб, Който е много пари спечил, това за него не е пари. И идва тук от Ако имаш хубави работи. отиваш и си го прибираш. По-бързо дошло горе някъде, като качевих са къде. Добре си овладяла начина на държание на звездите от спасенията. Казвам, че сте само приятели. Не. Тук на Стълбия. Поп Стефан има брат, същи него, ама къде ги роди тази майка, после да Не е ги... ли същото, с което Толкова се да си целуваш? прилича. Он е танок като дъска, аз ще него. Само ти е по-танок, а иначе бел цървен същи като Стефан. Същи бел цървен. Като перски ям. Все едно гледаш по 90-та година. Да. Всички. Поп Стефан такова дойде, ама са сушишка, станаш кембе. Вие го шишкахте, бабичките. Баби. На гащите му много. Може ние да го раним. Вие да. Ще рани. Нема право да оди цивилен и покърси гащи. Той е поп, само расо. Къде го къси гащи? Я само го видя. Да, ги видя, он е само покърси гащи тук, всеки ден. Ти превежда списанията. Айде. Това е кука, каза, за една бедовица, не е идел на море. Поп на море оди, бе, кажи го. Ке? Поп на море иде. Ако имах пари, ще Сега написах като всичките списания. той иде на море, път това Знаеш, не че прилича имам на... само една карта. Да го гледаш. Баща ми ще ме Много знае какъв е он там. Проблема, на него не му е леко. 4 го гонят, 4 жени е дома. 4 жени, ти знаеш ли по-наче он сам? Не знам, едното са големото ли беше маненкото, коя там Ти работи седна не по-големата? може. Ние седна, он 4. Добро утро. Та, къде бяхме с тебе, чекахме там, та беше с майката, големата. За сладурчета Големата. на улицата. А после дойде другото едно по... Малкото, той го докара, аз бях преминал отвън. Глупост, докара по-големата, бе. Нали беше? Да. По-големата е по-симпатичната игра, по-маленьката по-не, нали? По-големата е по-симпатична. Маленьката ослабна, най-като Маленьката е слабичка, височка, она е по-нисичка. Маленьката е по-висока. Значи маленката е по-висока. Някой когато седех, Болна е била докара, видях, че маленката. седна по-голема. Височка, слаба, така Тая е прежатела. по-малка. Давид. Тая е И по-малка. каша и тук, така каша тук. Малката е. Ама е любовчика. Ай пъти. О, Маленьката ли? о, на Поп Стефан. Значи е оправна. Много. Маленката. Васка. Не гледай така. Васка е по-така закръгленка като баща и по-топчето ми. Взем баски бола топка и отвени хвана. Стане, хайде. Като не мога. Маленьката е Василка, големата е Диана. Диана. Големата Диана. Я не знам на едната името и забрава. Едната помна Васка. Джансу. Она и Бойчо на Венци са един ден. На 11 май. Първо Роса роди, после Мариана. Не съм го И аз видяла. звънах на Попо. Да не научат. Викам, папе, Нали писаха за нея по списанията? Джумбузак е. Сякаш. Викам, нека ти е честито. Само за мен са писали. Ама за коя? За Бойчо, това големата ли е Бойчо? Маленьката. На 11 май. Големата е с Николайчо, бе. С Немила, верно. Едната от них не оди ли сто е
Иван Ревичко. Беше си изтекал Ето това е маненката. Манейка. Е, тук се Минава големата тук. Ама нещо ми се види той Иван така... Сал хладна. За нещо уведомел. Не, Сал. Това е Ревичко. Он това беше усилно баща. Това е църно, баща беше симпатичен човек. Или да видим горе, нали, те трепери яко. Абсолютно беше сигурен. Я не можех да го познам. Понаши върляк на пони гръба, служих вода, ама така го текла, вече трепери и ще го гасим. И на мен ми интересно, ама нищо не мога да направя. Сиган, я да Сиган я видех. Да, си е понаши върляк тук. Добър ден. Пролука. Това така просто Та си е намерила некъде. Некъде си е намерила такова подно ли, какво е? Ганчо, сега там у малата, това пархода го нема. Она е свободна довичка. Никога от пархода не ме е било. От пуфи ме е само страх. Не бе, да, и пуфи е мома, она е мома. Пуфи е мома. Ама он е, на параходи има много големи кучища, на мой там ще те отети. Не, ако не е много горе, не дойде. Ама, Данчо! Ама кучища... Ама парахода... Данчо! Тази сесия има от един семестър и приключва и маркетинг. Данчо, това е парахода с оженил за мома. Не го знам това. Не знаеш, преди редумахме, тук беше ти. Ама я не съм изпълнил от отдавна и не знам. Всичко знае. Не, оженил се на горе Розика за да... Анта не знае, малата му е. Он е бил на Беверно, не знам това. Аз да го учих. Отдавна. Знаеш, колко ме интересуват параход и кораб и той и он. Не само от Павлина ме е страх, ход и... Ти пуши кучето. Кучето, онова, миячка. Он е Кевинио. Да бе. Кевин се там. Все е това. Нито го се мушно дома. И у вас? Абсолютно. Всеки това дойде, да, и тук почва да ми мъска по джамовете. Вечно време. Не привъртайте квия. Я не ги прибирам, но сам си идва. От тук не до, от и Това пъти ще го стикаш, оти спас ще го набие, я. Я не смеем. Спас ще го набие, Като води Я гарите. не смея да го рипна на него. Кевините ми беа омръзнали до тук дошли. Он какво настана, Кевин не приперва до. Кевин не приперва. Тази ти се накъта на 6 Тия влизат нощно време постоянно. Ама, аз трябва да ги плашим с спас вече. Ще връщаш ли не? Не, кажи са. Ти дали други ден? Други Утре ще се видим, защото... И утре па. Имаме си Хайде лека нощ. Хайде лека. Юрната. Снег пере, снег. Ако смете си ми. Я ви казах. Не вика, нема върне. Я защо утре... Я ви казах дека Добре, защо? Те го добърне на нещо. Чека бе, къде бе? Манка! Ей! Това горе са. Къде тръгна? Ано е, дома съм. Бях му нещо да го рече. Мончо Иван, колко часов бе? Имаме 10, Без 15. има време. Благодаря. Дай ме го. 10 гледам един, па Юбовен. И ти да гледа от 10 му, ама на въздавницата. Па Юбовен и там, знаеш, ще е интересно. Кой? От 10 той е. Учитело обича тая, а и она го обича, а он и на пути само дава. Но той е също, ами той ще го повтарят сигурно. Не го повтаря. Това като днес. И той ще гледаме това музикант. Значи са и днеска го гледаш. Утре няма да го гледаш вече пред това. Ще гледаш от 10. Така ли? Да. Не бе, не е музикант от Как 10 бе. онаго от 6:15 пуши само не го гледа. Не е музикант, той как беше, мат?
Па е като музикант. Не. Музикантът свири на пияно. Дино, какво името? Учител. Мурат. Много бяха през дано, не е Мурат. Часта така ти преснек. Знаеш ли път телефон? Мурат. Мурат се ожени за оне, обаче она иска Мурат. Само годеш. Ще бъде поведица, да. Ако стане по-студенко, ще стане по-ларица. А са депне и се при него. Депне и се. Оне, къде беше? Ама много гледа през дано ти вечерта. Я вечерта от 10. Вечер от 10, а на другия ден от 5 е повторение. Она от 5 до сега бе. И ми тормози дома. Утре няма да се гледа. Она от 10 ще му Я са ти да са. телевизор ме работи, она спие. Она спие, нека си я така направя. Ама на той не спие, на други спие, на той не спие. Много ми се интересни от и Мурат ти обича, и она го обича. Обаче она се напук жени за она. Напук. Напук за она се годи. Нормално е да се притесня. Хайде да ставим. А той виж какво и представи с този приятелка. Ушке, она знае, че она му любовница. А она не му е любовница. Она му е само... И виж какво е она му дума. Как ти кара така търмозиш? Аз ще ти кажа, да. Ало, се речи, кой сте по цял ден? Значи, ще ходи на лекции. Днеска не сам дърмалата толкова. Я виках да легна, да дрем на малко Он му идея рече картофи да белиме. Кажи, ще ме набра тук месец каймат. Кайма, мерси, картофи, вари, прави. Не ги мали по този картофи. Я се станах Не булка, бе. знам, он тега ми рече по Я се станах булка, бе. Булка си станах, що направя? Слушай, ако не сме